Следващият ми гост, той се казва Росен Желязков, председател на Държавна агенция електронно управление. Юрист по образование, но се оказа, че музиката е голямата му страст. До там, че неговата група вече дебютира с сингъл и видеоклип Why Do You Love Me? Вижте го преди да ви го представя. Without you I was lost and all my days were dark. Despair and agony were growing in my heart. You came as ray of light to mend my broken heart. I just can't let you go, live without you now. I don't wanna lose you, I don't wanna lose you tonight. I just wanna hold you in my arms so tight. Why do you love me? And do you need me? Are we just a dream? Страхотно видео, поздравявам ви. Музиката е страхотна. Не мога да си представя, че споменахте, че това е написано парче отдавна или? Ми, година. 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 Защо сега? Записахме го. Записахте го. Направихме му постпродукцията, смесихме го. Чудихме се кой да го изпее. И накрая решихте да си го изпеете сами. И накрая така стана. Всъщност, ние с моя приятел Бобо, ние сме двамата и то сме... Двамата от ранно детство. От седми клас? Ало, много преди това. От преди това ли? Още приятелски семейства, рождени дни от малки. Mm-hmm. В шести клас, на един негов рожден ден, той ми показа три акорда, два от които бяха на Deep Purple. Това ме запали, заради него отидох в испанската гимназия. Чакайте малко! И оттам тръгнаха нещата. Бобо е Борис Павлов. Нали Борис така? Павлов... Това е съпругът на известната певица Есил Дюран, нали така? Да. С него сте приятели от най-ранна детска възраст. Точно така. Да, той е композитор, пише песни, аранжира. Разбира се, жанра, в който се развива, е подчинен малко на комерса. Това е моята гледна точка, така, разбира се. Да. Но мисля, че продукта им с Есил е много успешен през годините. Така е. Ето, това сме ние. Това сте вие. Да. Благодарим за снимките. Да, между другото, като гледам тия снимки, се чудят дали имат нещо общо с профилите преди малко, които бяха. Изключителни сте. Разкажете тук ми за това. Тук сме на около 17 години. За онова време. Къде свирихте? Къде се събирахте? Ето, вижте, да свирите? Свирихме точно в това мазе на Бола, на Парчевич и Ангел Кънчев. Отзад виждате корите от яйца. Те са нещо като инструмент за акустично въздействие. Изолация, да. Смесваха се ударите на ударните инструменти с тропането на съседите. Пърпъл ли свирихте? О, не. Свирихме, свирихте? Свирихме вече по-нови към онзи момент, 80-те години неща. Джудас, Мейдън, AC/DC. Между другото, в това мазе са минали доста музиканти. Да, я разкажете идваше... за групата. Кои ми, са другите? Ми, примерно другите... в това мазе, а членовете на групата... Към онзи момент. Група Кратер, после група Икар. Жоро Сидоров беше на ударните инструменти, момчето най-в дясно на екрана. После беше певец на Атлас след Дони. Два албума има записани с Атлас, с Пепи Попов и Пепи Писарски. Жоро в Сашо в ляво се развива със семейството си, пееше госпел. Така. Бобо, който иска да ме изяде на тази снимка, свири и работи за и с Есил. А иначе в мазето идваше и правеше първите си стъпки в свирането на бас-китара Дони. Приятели от да, това време. Ясен Петров, който беше
към този момент и Милен Марчев, основателите на БТР, първите вокал и бас-китарист. Милен Марчев беше ваш колега. И още. Защо вие избрахте правото тогава? С тази голяма страст от детските години? Еми, то не беше някакво колебание или избор. Бобо влезе в казармата 2 години преди мене. Когато аз влизах в казармата, той се уволни. Тогава беше вече 87-ма. Прехода чукаше на вратата. Музикантите тръгваха и имаха възможност да пътуват навънка. Правиха се групи за чужбина. Аз като излезнах от казармата, те вече бяха почнали своето музикално поприще. Аз почнах в университета и някак съвсем естествено. Тогава вълната беше друга. Енергията от промяната, помните, 90-те години. Дневният ред беше друг. Има ли нотка на съмнение през всичките тези години, че трябва да изберете правото или... Не, никога не е имало. Никога не е имало, защото аз съм се посвещавал всичко, което правя, достатъчно отговорно и с респект и уважение към попрището, което съм имал. Онзи ден Евтим Милошев ми пусна един SMS. Той го беше така: "Роска, парчето е готино, но не е сензация." И аз му написах: "Слава Богу, че не е сензация, иначе щеш да ме яд за изминалите 30 години." Да, точно така. Добре. Така че не имам съмнение, но... Вижте, това е... Във всеки човек има някаква нужда. Било то от хоби, било то от стрес. Имате много различни хобита. Спортни по-скоро са. Тенис, ски, мотори. Но това не е като музиката. Не е като музиката. Музиката всичките... владее всеки от детството. И във всеки има музика. Тя не е задължително човек нито да е музикален, защото, знаете, трите колони на музиката, хармония, мелодия и ритъм, ги има във всеки. В моя приятел, дам един пример, моя приятел Любо Славовица и неговия тъпан, във всеки човек има музика. През тези 30 години свирихте ли? Да, винаги. Всеки ден? Не, всеки ден не. Когато не, имате навсякъде, време и навсякъде имам китара. И в работата имам китара, и преди в Министерски съвет имах китара. Сериозно? Да, това е нещо като... И в какви моменти хващате китарата? Някои хора държат броеница. аз си държа китарата. Тоест, това е подсъзнателно. Какво най-често засвирвате на нея? Фигури. Фигури, небрежни акорди, някакви опити за така по-бърза техника, което винаги в рок-музиката е нещо много важно, да се докарва до скорост. А каква музика слушате? Еми, през тези години съм разбрал, че човек трябва да слуша качествена музика, а не да се определя в жанр. Аз съм слушал от Hard Heavy през Pink Floyd, Pendulum, харесвам Drum and Bass, Dubstep. Ето, примерно, сега много харесвам Dua Lipa. Чудесно! Тоест, Във всеки един момент индустрията, която е толкова достъпна вече, човек на един клик от възможността да си свали каквото и когато му се слуша. Преди един час си свалих последния албум на Nickelback за 10 минути. Успях да го чуя една час. Това е нещо, което е на една ръка разстояние, но общо взето всички неща са ни на една ръка разстояние. Въпросът е да знаем какво да грабнем в момента, в който искаме. Свирили ли сте пред колеги, юристи, политици? Като казахте пред... като публика. Като публика. Да. Първото ни свиране, така връщам се с един спомен, беше в едно читалище Христо Ботев на Цар Симеон, ако не се лъжа. И тогава така се подражаваше от страна и на групите, и на публиката в поведението, че ми разкъсаха левия крачон. Не от еуфория, разбира се, по-скоро от интерес. Неприятното беше, че трябваше да се прибирам пешо от Цар Симеон до центъра и беше януари без един крачон. Беше много забавно. Следващото свиране пред публика беше пред тричлен на комисия от районния комитет на Комсомола, които много държаха да чуят точно каква е тая музика, която свирим. Но това са такива екзотично приятни спомени. Че пред колеги последното ми свиране беше новогодишния купон на агенцията преди няколко месеца. Чудесно! Каква беше тяхната реакция? Бяха ли изненадани или те знаеха за вашата страст? Сега не знам дали възторга беше заради това, че съм председател на агенцията, техен шеф, или беше защото наистина... Предполагам, че искрено се забавляваха. Ние тогава бяхме с Бобо и с Есил. Между другото имаме тримата един много хубав
къвър мога да ви прозвучи интересно. Той е джаз фънк на За да те забравя на Милко Кавалджиев. Това трябва да се чуе. На Милко Кавалджиев. Да. Браво, джаз браво. Джаз фънк, много готин. Не си го прави страхотно. Знам, че имате парчета за цял албум. А има много парчета. При нас проблема не е в музицирането, защото ние граваме идеите, нахвърляме ги, записваме ги, после ги оставяме, те отлежават, после почваме да ги променяме, после чудиме кой да ги изпее, защото нито аз, нито Бобо... Ще си ги изпеете ли? Не, ще каним приятели музиканти, но нашата амбиция не е да правим нещо грандиозно. Нашата амбиция, или по-скоро моята амбиция, е да правим нещо, което ни помага да преодоляваме стреса на ежедневието, да има някаква хармония. Все пак... Някой да не каже, че имате много работа, много свободно време от работата си в агенцията. Аз не мисля, че едното е лошо взаимодействие с другото. Кажете ми, вашето семейство как гледа на това ваше начинание? Еми, едно време децата, като бяха малки, като ме виждаха с китарата, София тичаше при лица и казваше, татко пак е нервен. А сега? Надявам се, че ми се радват искрено. Сигурна съм, че поне се радват. Отзива и на Елица, която 4 години е в Милан, и на София е така много куражителен. Надявам се, че им харесва и музиката. Не им звучи някакси ретро. А вашите родители? Визията. Аз не бях казал на баща ми, но майка му на Бобо, който баща ми е съученик, му се обадила по телефона и му казала, дръпни си го от YouTube. Баща ми, който е на 80 години, се е справил и го е гледал в YouTube. Знам, че зад вашия проект има и някаква благотворителна кауза. Аз първо искам много да подчертая, че нашия проект е изцяло изграден на приятелски взаимоотношения. Mm-hmm. Да благодаря на Ния, на Мия, на Ирмена, на Павел, на Стилян най-вече за визията. Понеже ние не търсим комерциален ефект от това нещо, нашата идея е да направим един липсинг така към неограничен кръг адресати есента. Много е актуално. Между другото, Бобо заминава да свири, малко ме е доса, защото отива 2 месеца да свири, но при музикантите е ден-година храни. Така. Та се надявам, като се върне есента, да направим продукта от липсинга и ако има някакъв такъв фандрейзинг, да направим едно инвестиране в млади изпълнители. Т.е. музика да прави. Така че ние ще публикуваме имейл адрес, на който всеки, който иска меломан, да прати своето видео. Това ще се усети. Мога да поканим пък известни хора. Защо не? Да ги провокираме в тази посока. Насреща сме в следващата стъпка на този проект. Много благодаря за това гостуване. Желая успех. Благодаря за вниманието. Росен Желязков, гост в тази събота